Здравейте, потребители на VBOX на YouTube. Аз съм Пулфатъл и тук до мен е Гошко. Кажи нещо, бе. Давай, YouTube. И тук до мен е Самито. Сами, кажи нещо, бе. Коста. Така. Играем днеска в Play Minigames село, ама нещо. Ела, Гоше. Сега тук ще дойде този Гошко, къде ще снимаме. Ело, той си пишулик. Ела на транспортера там на това ще ни е първи епизод, това не по-точно първи ден, това ще ни е епизод на мини игрички. И така, цъкна транспортера и такова, чая се направя на откачиваща. Цъкни на транспортера и Hunger Games. Аз съм вече на Minigame. Там са. Малко много. Арена едно. Чакай, къде си? Арена едно. Къде е та арена? Ще видиш. Чакай. Има ли хора? Не. Няма да играем с хора. Дай, излез от тази арена. Няма да излиза. Добре, аре. Само аз ти да сме. Съгъбота. Опа. То така едно в едно ще играем, майна. Какъв смисъл? Да, ще наблюдавате едно в едно. Той ще ме бие. Хаха, нали кажа. 50 секунди трябва да изчакаме. Утре Самито и Гошко може да участват в клипа, след като се върна от тренировка, естествено. Нали така, момчета? Аз тренирам с него. Да. Нали така, Гоше? Да. И така. Тук, погледайте клипа, ще спада много смях сега. Сега се да играем като луди. Бум. Луди хора. 10 секунд. Бум. Постанай. 3, 3, 2, 1. Айде, бай, умираш. Килало. Оле! Умираш. О, ес. О, умираш ти. Golden Apple Cam. Аз па имам Iron Sword. Давай. Отдавай. Да не ми завиждаш. Не, добре, да видам. Ох, още две Golden Apple. Аз имам още две. Дай. Чай да бягам, че му убиеш. Ела, мила. Абе, бич! Чакай, не ме цепи още. Абе. Давай, си, путко. Имаш ли такова да ми дадеш, бе? Едни бутушки. Но, Абе, как да нямаш бутушки, бе? Ти бут ли си? имам бе. Дай ни бутушки. Тук са. Тук са. Чакай, не ме бий! Не ме бий. Айде. Не, чакай. Тъпа педара, си ти имаш горе. Да, бе, да! Оле, който кил на майна ще е баки смета. Никога. Чакай! Няма чакай. Фак, умирам! Чакай, че казах, има кил, бе! Ако бяха... Педерация, бе! Това са кепик. Оле, убихта! Аре, идвай на... Видя ли, бе, убихта, бе? Време. Къде? Чакай! Арена 3, ела! Хайде си. Опа, добре, хайде. Само малко ще тъкаме хайден сик. Хайден сик, идвам. Идам. Къде? Ела там, второто. Вътре съм. Я джойна. 50 секунди. Ела да разкараме с мапа, бе, братле. Да, и аз съм болен. Да, ето това болен малко така, преди кашля. Това ще го помага. Ти кашля. Така. Аз ще говоря малко по-тихо.
защото неговите спът. Ха. Чакай бе. Хари бе, аз тук минах на мапа. Уи! Какъв блок си бе? Аз съм такъв. Аз съм бекон или дезно. Аз съм нещо като диамант. Бейкън. Бичам нещо си. Да, и аз. И сега не мога да се намеря място. Бейкън. Ти си бейкън. Не мога да се намеря място в хотела. О, леле! Двама човека при моето място. Гледай ги по сътъпи. В лагна ме човек. Аз сега ще ма килнат. Не ще ме килна. Вече гонят човек. Чакай, лад да се скрием някъде. О, ес, намерих си място. Това ще умрем. Тук ще остана. Така, само да не ме намерят. Оле, един идва към мен човек в хотела. Хотела. Оле, майче ме набарха. Оле, не можаха да му видят, то отспи по всичките блокове. Ти снимаш ли? Какво? Снимаш ли? Да. Ще снимам много ясно. Оле, още не идва към мен. Не. Аз си имам още работи. Годбой, не. Не спи мен. Побиха мен. Те побиха ли та? Не. Ама аз си такова хората. Не ги виждам. Що? Айде, ще цикам после Майнкрафт. Аз няма ми погледна. Аре бе, човек, тук как да излезна от това тъпото ма. Излезнах. Къде си ти, бе? Цял мираш, не знае къде. Добре, че не се издаде. Не се е издал, аз не знам даже какъв блок си. Пак не го имаш много по-малко. Ама най-важно много малко. Никой няма при крафтингите и водите. Аз бях и тук. Тук никой няма. И тук никой няма да има. Тук никой няма. Лаги. Това е точно до мен и не ме вижда. Аз ли бе? Да. Абе, до теб съм. С тия лъжи хората. Кажи. Аз ще ви затворя и после пак дойда. Окей. Ай. Къде си ти, бе, мишоци? Не знам. Ай, Петро ще го има в описанието. Да. Ето, набарах някакъв. Кучето ми лай. Оле! Ти си дошла до мен. До Знам, мен си поскачаш, бягаш. Голиш един. но аз го килнах. Не. Ще го килна, няма къде я бяга. Аз теб ще килна. Килнах ли го, е? О, не. Бах ти лага, човек. Да, бах ти лага, то го спаси лага. То съм си играл 8 хайдера. Да, мен това ми избяга, за което лага го спаси. О-о. Някакъв има видя. Сега къде ми отиде този? Тапана, къде отиде оня, бе? Много хора са при мен. Трябва да успея. Успея. Омага, тая игра е ваша.
Педра. Да. Ще успееш, човек. Аз бях много тъбок. Не тъбок, да има не бях с крана. Аз съм под водопада, от града. Ай, къде ще цъкаме сега? Ами, Аре пак хайден си, ако искаш. пиши спаун. Къде сега? Спаун. Там съм. Къде си, бе? Следвам тая към коя арена? Ох, чакай си, ретърна. Ако няма тайте ми цъкате тука. Return your items. Къде отиде па сега теба много? Идвай на сплект. Сплект. Това не работи, нали знаеш? Работи. Аре виж, Работи. има ли табели? Да. Там, о, да. Е, тук където има 9 човека. Е, това Не, е много тук. яко. Влезнах там, където има 9 човека вече. Не може да се влезе. Даже и ти жойна. Добре. Оле, какво джъмпва е? Ела тук по... Е, Сега какво трябва да правим? трябва да се целим с опаците. О, мага, това го играл за първи път. Ма как да целят? Твърдат ли се? Какво се прави? Не, десен бутон. О, аз летах някъде. Аз умирам. Аз умрях, паднах долу. Спектейто му. Ох, убих някакъв майче. А не, това е много яко е. И аз паднах. Аз ми паднах нещо. Йо, умрях. Това е много готино е, човек. Аре, а пак. Не, този път е тук на мини нещо. Там ли си, бе? На мини нещо. Да. Мини си нещо. Аз отивам да джъмпа. Всяко... Е, тук има джъмп мапче. Мини джъмп мапче. Или... Да. Сега ще го мина за бързо. О. Е, почваме. Тим ли сме? Да. Ето и спиш шулик. Ако не сте разбрали. То мап е много тъп. А не, то мап е много як. Ух, паднах долу. Аз съм долу. И аз. Има някакъв. Цели го. Да, цели. Оле, Бутнах да го. притискаш, идеш това да мапа? А? Гоше бутнах го. Шулик, бързо. Всеки е по това. Оле! Малине! Фак. Их, това се измъкна. Гледай, какво е яко, майна. Мини от другата страна го пресечни, бе. Ох, как щях да умра. Оле, някакъв умец бе! Умрях. Я другия път. Сега... Оле, лагна ми. Не ми дава И да аз се движа. съм. Не ми дава да се движа. Аз съм Чакай. в фонарена, бързо влизай. Е, сега чакай да напиша спам. Старши тебе, после. В коя арена? То вече почнахме. Хубаво, аз ще влея сега в другата. Аз съм цъкнал на Hunger Games. Сплек. Аз съм на една мини луд. Ой, таралala, умри. Game О, and Progress. съборих един. Трябва да съборвам все другите арени. Аре бе, човек, умри по-бързо. Game in Progress. Това какво ще рече? Че още играят. Оле, аз съм най-горе само. Оле, и аз паднах. Аре сега на коя арена? Не бе, на втората съм. През следното. Умря ли? Не. Аре бе. Още цъкате. Колко човека? Я виж колко минути стана клипа. Не мога да видя. Справ снимам.
Сега правим последна... Ако искаш на Hunger Games, последна игра. Не. Ари, я, чем на Hunger Games. Hunger Games падай най-долу, не най-долу, да? Аре, че аз жойнвам. Аре, умрел човек е в Hunger Games. Оф, аз учим Hunger Games, чули? В момента играем. Трима сме в момента. Аз цъкнах Hunger Games. О, не, в 8 арена съм. Празно е. Ела бързо едно в едно цъкаме. Още един жойн. След това ще играем по сплект. Сега боте. Това е последното и ще спираме клипа, че бая дълъг стана. Трима сме, бързо. О, пазар. Бързо. В арена 8. 8. Да, бързо. На Hunger Games. Къде е тази арена 8? Гама са ти, ако са тим... Ето и ти жойна. Ей, там шули. 30 секунди още. Тим, нали? Ок. Дай сега тия трябва да ги спукаме, човек. Само ако няма меч. Абе, ще бягаме, бе. То добър, мен е то... Не, че е добър, ама... Мен е то само моби. КГБ 9. 4, 3, 2, 1. Давай. Мен ми лагна. Къв? Първо. Но лаги, бе. Аз взех два дървени сорта. Аз взех един. Аз взех Iron Sword. Оле. Само един. О, и аз си взех Арен. Ари, бягай. Идвай след мен. Идвай да ти дам едно нещо. Аре, бързо. Ето ма, Шулик, за теб. На, бързо, взимай. То бяга. Сега то като го килнем, ще му вземем меча. Аре, кога сме почнали? Чакай, още не сме. И мен много лаги. Сърва разеда. Ето. Убил го. Аз го убих. Едно дъма имаш. Слорда взели Аз му? имам едно дъма, да. Yes, панталон имаш ли имаш? Аре, бе. Иди сега, кой му и оня да кървим. Изпираме. Я там се качим. Айде стрелям. Така. Стига толкова. Ох, супер, тук има много яки неща. Какво имаше? Жеривна броня, айрон такова. Жилерна броня. Лък, имам 5 стрели в лъка. Имам 2 лъка. Имам 10 стрели. Едно дъма и сега там И аз имам едно дъма. 2. Ще направим един слорд, ама такова, клечки нямаме. Ето, там. Аз имам 2 клечки. Наистина ли, бе? Да. Ела да намерим workbench. Оле. Мен 6 лорда, чули? Не. Хубаво е в теб ще ари, мен да ми. Защото О, винаги това е бил в мен, в принцип. Enchanting table, нямам левелове, човек. Оле, още едно дъма. Чест. Тук човек, как да влезна? Не знам тук не мога да се оправя. Ари, бе, то... Знаеш ли, че сме само аз и ти, майче? Съджери лист. Ами не. Двама на двама сме. Хубаво е, на къде си тя? Ние с теб се изгубихме. Това разбрали го. Не. О, чай да ям да. Ето. Дай ми някаква храна, защото ям.
Мен. Взимай. Бах ти лага. Чакай, дай ми едната. Дай ми едната. Айде. Чай да намеря крafting table. Едно в едно, ако останем изобщо, ако те на киното, ако останем едно в едно, това диаманти на да го фърляш. Не. И няма не. То за какво го правим тогава, човек? Еми, сега тя да ги убием. Знаеш, че майче тук имаш workbench? Аз се направих Diamond Sword. Не знам ли? Да. Къде си ти? Там на една лодка, където взехме. Ела там, където нас спалнаш. Аз колко много пръчки имам. И... Чакай. Там къде сме започнали, няма никой. Да, се загубих. И... да. Ама там при она. Не само един е оня КГБ, там какво беше. Идам при една лодка. Не. Ми къде? Виждам някакъв. Това са ти, бе, човек. Да, само ония. Само ония. Върви ти нататък, аз натам е. Айде да свършим и храната, повече няма. Аз имам малко. Това се отрепваме. Не, бе, оня искам го намеря. Ще требям, ако махнеш този сорт. Не. Не, ми. Добре, айде. Махни го, айде. За края на клипа. Ми лаги, човек. Чакай, лагна ми. За какво ма биш, като ми беше лагнал? Ай, самоубий се и да свършим и двамата заедно. Ама не мога да се самоубия, не знам как. Ху. Чем спаун. Ох, как ме лагна. Така, и това беше от нас. Коментирайте, оценявайте. Оле, то ме намери. Коментирайте, добре, коментирайте, оценявайте и чао.